Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли на моя канал. С вас е Данчо Йорданов. Този път лекцията, която ще ви изнеса или прочета, така е прието да се казва за лекциите, че се четат, въпреки че аз не ги чета и ги говоря. По някой път ползвам и листчета с подсказки, по някой път не ги ползвам. По някой път съм прав и пиша по дъската, по някой път съм седнал. Сега в момента съм седнал. Лекцията... Първо, нямах никакво намерение за тази лекция да изнасям, но по темата, която ще говорим, ще видите, че наистина си струва и си заслужава. Въпреки че тази лекция би трябвало да изнесе някой от човек, който е или учен от хуманитарната сфера, който е завършил някаква хуманитарна дисциплина, но такива няма. Тоест има, но те за такива неща не говорят. Те гледат как, нали, да вземат някой проект, да вземат някой лев, как да си уредят някакво финансиране. Основно това се разправят. Аз, понеже нямам нужда от тези неща, да това мога да ви ги разкажа. Значи, днес ще говорим за социалното инженерство. Има такова понятие, има такова нещо. Из интернет, ако напишете социално инженерство, голяма част от случаите ще получите нещо, което не е това. И ще ви разкажат нещо, но то е хакерство. Хакерството е какво е? Човек, който се обажда по телефона на друг човек и го изманипулирва да получи някаква информация от него. Нали? Ай, общи линии. Въпреки че тук за думата хакер се счита, че е някакъв компютърен специалист, компютърен гений, който бърка в компютрите, разбива пароли, влиза в системи, прави каквото си иска, точи данни, не точи данни. Да кажем, че и така, и така. Но в общи линии хакер е човек, който може да изманипулира елегантно и по много вълшебен начин друг човек. Майсторски има такива хора, които могат да манипулират който си искат. Как си искат. Нали? Обикновено тия телефонните измамници, които се обикалят и говорят по това, те много добре първо избират жертвите си, много добре знаят хората, са психолози са и обикновено могат да ги излъжат за това да им дадат пари. Един единствен случай на мен ми се обаждал такъв човек. Знаеше ми името, знаеше къде работя, знаеше как много неща за мен. Тоест някой му ги е казал, за да ги знае този човек. И почна да иска от мен някаква информация. Аз го питах, извинявай, вие полицай ли сте? Аз съм някакъв така. Викам, добре, сега ще се обада на телефона 112 от другия телефон и казвам на жена ми, набери 112, той чува тази цялата работа и разговорът биде прекратен мигновенно. След което се обадих на 112, дадах му номера, от 112 ми казаха, че това е телефонен измамник, който иска да получи някаква информация. Той е хакер, но той не е социален инженер. Социалното инженерство по принцип е нещо много по-различно. Първият. Значи социално инженерство от древността до днес непрекъснато се прави. В наши дни непрекъснато се прави. Но първият случай на социално инженерство, който виждаме какво се е случило, сега ще ви разкажа за него. Това е преди около 300 години, може би там, един от китайските императори, една от китайската династия, издава следния закон, че първороденото мъжка рожба на всяко семейство, първородения син, първородния син, мъжка рожба, която е най-първородена, по закон трябва да се грижи за своите родители до тяхната смърт. Нали, тогава пенсии не е имало, пенсионни фондове, държавата не се е грижила. Императора издава такъв указ или закон. Виждате колко, нали, благородно, колко всичко много хубаво. И тогава какво се случва? Ако първото дете е момиче, веднага почваме второ да работиме. Второто е момиче, трето, докато стане момче. Обаче поне смъртността е била, ако първото е момче, пак
Още едно-две, ако мога да има 3-4 момчета, нали, най-добре, защото при високата смъртност поне едно да остане, да догледа до древността. И оттам почва една огромна раждаемост в китайското общество, в китайското семейство, и китайците тръгват да растат и да стават много. В момента те казват там, че са 1,3 милиарда или 1,4 милиарда. По едно време имаше друго социално инженерство с голяма глоба, всяко семейство да има едно дете. Това също е социално инженерство. С това социално инженерство са се мъчили да изкоренят предишното социално инженерство, с което те са нараснали до такава огромна степен и просто държат се чуди какво да ги прави тия хора. Из интернет има разни изследователи, които казват, че китайците всъщност не са толкова 1,4 милиарда там, или милиард и половина, по-точно 1,4 милиарда, а са доста по-малко, защото когато англичаните са ги остали там след последните опиумни войни и когато, нали, Англия ги изоставя като колония, тогава англичаните са правили някакво преброяване, били са някакво количество хора, и от тогава до сега, нали, като са сметнали, че средно семейно има, да кажем, 6 деца, не могат да дадат този прираст да са толкова, но при китайците нещата са тайни. В общи линии те спазват техния там древен китаец Сун Цзъ, изкуството на войната, казвал съм и на него. Там той казва така: ако си голям, прави се на малък, ако си малък, прави се на голям, ако си богат, се прави на беден, ако си беден, се прави на богат, ако си здрав, се прави на болен, ако си болен, точно обратно, винаги да гледаш да заблудиш противника. Така че китайците мислят, че малко са преувеличили техния брой, техното количество, и напоследък това нещо мисля, че изчезна за едното дете. А там какви неща стават след като въвеждат това социално инженерство за едно? Аз съм бил в Китай, знам, разправили са ми обикновените хора, но не искам да ви ги разправям какви неща са се случвали. Та го отмениха това, просто защото, нали, почва да усещат липса на работна ръка, почва населението да застарява, почва повече пенсионери да имат, отколкото млади хора, и така са разрешили две деца да имат в момента. Така че това е първото ми известно социално инженерство. Нали, аз определение няма да дам, само ще ви разкажа няколко примера, за да разберете за какво става дума. Следващото социално инженерство, за което искам да обърна вашето внимание, това е в Камбоджа или Кампучия. Там имаше един Пол Пот, той всъщност не му е така името, името му е друго. Пол Пот е от популярна политика, популярен политик или нещо от този род било. Така, обикновен човек, завършил там някакъв университет или от заможно семейство е бил, но когато кепва властта, решава да прави социално инженерство. Какво прави този човек? Цялата интелигенция на този народ я избива. Или я унижава, или я прави на нищо. Но той казва, до 5 часа ти си професор. След 5 часа отиваш да чистиш туалетните. Ти си метат, че си чистач, на нас тук интелигентни, не ни трябва, на нас не ни трябва такива. И той бил много запален по марксизма, много бил запален по комунизма, много бил запален по ленинизма, всички тия неща, и решава, че трябва да унищожи интелигенцията, и за 4 години мисля, че убива 2 милиона души, или повече от 2 милиона души, после го считат за геноцид, после го такова, после дълго време се мъчат този човек да го хванат, да го убият, да го накажат, имало издадена смъртна присъда, не, дълго време по джунглите се е скитал, дълго време по това. Така че ето това е другия вид социално инженерство, което ти да хванеш от собствения си народ и да избиеш една голяма част интелигенцията. Т.е. всички, които са образовани, а той самия бил образован, завърши. Представете си какъв идиотизъм и до каква степен са му промили мозъка или си е промил мозъка да стане марксист, да стане такъв и да почне да моделира обществото. Какво да бъде, какво да не бъде, как да, кои да живеят, кои да не живеят. В общини социалния инженер е такъв, който се прави на Господ Бог. Той решава какво да бъде. Дали да живеят някой, дали да не живее някой. Дали да се случи това, дали да се случи онова. Но дали в голям мащаб, като такова. Сега за инженерството
Първо думата инженер означава от енжин, машина. Нали, машинка, че или механик. Инженер, а социалното е такъв, който е, нали, бърка в социалните взаимоотношения на обществото и там, нали, като обществото, като го счита като една машина, почва да поправя тази машина, да бърка в нейните зъбни колелца, в нейните винтове, да натяга нейните гайки, така да кажем, нали, да се натягала гайката до скъсване и се връща от четвърт оборот. Това било на механика, там едно от златните правила. Това е в шега между в машиностроенето, така да се каже. Та такива хора има и в социалните науки, ето човек. Сега, социално инженерство е великата социалистическа октябрийска революция в Русия, която казва там, Ленин получава едни пари от Рокфелер, около 20 милиона долара тогавашни пари, еквивалент сега на 20 милиарда пари. Троцки получава от друг банкер американски пари и тия там правят революция, нали, при революцията се прави с пари, без пари и революция не върви, така да се каже. Правят те революцията и нито Ленин, нито Троцки си имали един ден трудов стаж работен при някой, не, без професионални революционери. Някой им дава пари, правят да, цялата работа, дай сега ще вземем от всички богати всичкото и ще го раздадем на бедните. Богатите ще ги пратим по Сибир, ще ги избиеме, ще ги изпростреляме и така. Даже Ленин, ако му четете трудовете, аз съм се мъчил да ги чета, вземете, нали, който искате труд на Ленин, може да го намерите по библиотеките, отворете го на която искате страница. Една страница я прочетете. И търсете в тази страница следната дума. Да се разстреля, да се убие, да се ликвидира. Пребройте колко пъти ще срещнете тази дума. Гарантирам ви, че не по-малко от 30 пъти на страница има това. Обикновено 60 пъти има думата. Да се ликвидира, да се разстреля, да се унищожи. И, нали, в Русия това е прилагано. Много хора са избити, включително царското семейство. И споразстреляни са всеки, който мисли по друг начин. Веднага това е най-чист вид генно инженерство. Налага се определен социален строй, социален модел. Отначало той има успех, защото хората са ентусиазирани, нали, много така се манипулират, им се казва черта едно светло бъдеще. Даже аз като дете си спомням, нали, там учителката налагаше с бой обикновено комунистическите идеи и схващания, как 1985 година ще настъпи в целия свят всеобщ комунизъм, парите ще изчезнат, в магазините ще има стоки в изобилие, всеки ще си взима кой колкото иска от стоките, няма да взима повече, защото те не са му необходими, магазините са пълни и препълнени, там отиваш и си взимаш каквото искаш, ядеш, после пак си взимаш каквото искаш, работиш, машините ще работят, роботи ще работят, хората ще работят само за удоволствие и колкото иска, от всеки му. Според способностите на всеки му, според потребностите. Това е комунизма, нали? Утопия в най-чист вид. Това е невъзможно да бъде такова. Социално инженерство от най-чист вид. Строя се с громоляс. Мога да ви разказвам много за това, защо се е с громолясал. Аз съм живял в това време. Работил съм в това време, знам много добре как стоят нещата. Не бих желал никога да се върна в това време отново да живея никога за нищо на света. Сега има хора, които още си мечтаят, че този строй е много справедлив, този строй е много добър, много такъв, но това не е така, повярвайте ми. Машини скоро няма да има и няма да работят, изкуствен интелект няма, няма и да има скоро също. Малко ще ви разкажа нещо за мозъците и вие ще разберете сами защо. Примерно, слушах там преди време Путин, да, работят в Русия за изкуствен интелект, сега ще го създадат пред създаването си. Това нещо не е истина, не е вярно и никога няма да се случи. Или поне в обозримо в следващите 100 години няма да се случи това нещо. И сега ще ви кажа защо няма да се случи. Аз понеже съм се занимавал много с човешкия мозък. И много знам за мозъците, но ще ви разкажа за мозъка, че
3-4 неща, които са важни за мозъка. И ще ви кажа какво всъщност е самият мозък. Мозъкът е орган, който е около килограм и нещо, до килограм и 6-700 грама в човек. При мъжете малко по-голям, при жените малко по-малък. При някои нации е по-малък, при други нации е по-голям. Но от големината не зависи интелекта или много малко зависи. И пак ще ви кажа защо. Този мозък, човешкия, се интересува от няколко неща. Във всеки човек е така. Няма изключение от това нещо. Първото нещо, което е мозъка, е около процент и нещо от теглото на човек. 2% зависи кой колко тежи, но консумира 25% от енергията на човек, на човешкото тяло. Значи 1% консумираш 25%. Мозъкът е този, който командва цялото човешко тяло. Някои от функциите са волеви, но голяма част от тях са неволеви. Ние не знаеме какво той прави, но той прави. Той е много могъщ. Може да прави всичко. Може да ни разболее, може да ни излекува. Много зависи от това и то го прави без ние да имаме волево, не може да влияваме по никакъв начин на това. Мозък е един огромен егоист. Егоист ви казвам, да, егоист. Освен за себе си, за нищо друго не го интересува. От нашето тяло. Нашето тяло той го интересува толкова, колкото е някаква обвивка или някакви функции за него, които са, нали, обслужваш персонал за него самия. И тук бих ви казал нещо много интересно. Лекари, ако има и слушат, се го потвърдат. Значи, когато човек умира от бяла смърт, нали, някъде в планината замръзва там, почва да такова, мозъка какво прави? Изключва абсолютно всичко от цялото тяло, остава само сърцето, белия дроб и себе си. Сърцето и белия дроб работят за него, само за него. Всичко друго е изключено от това. Това го прави абсолютно подсъзнателно, за да може той да живее колкото се може повече, ако може да... Такова мозъка го е много страх от смъртта и прави всичко възможно да не умири зад нас и на... Съзнателно ниво, ние страх, всеки гостър се страхува от смъртта на известно, не знае какво и не иска, но на подсъзнателно още по, с още по-голяма сила. И по тази схема мозъка, освен това мозък е адски мързелив, значи егоист и мързелив. Това са двете неща. Няма човек, чийто мозък да има отклонение от това нещо. Мързелив и егоист. И като мързелив гледа да работи колкото се може по-малко. Защо е мързелив? Една от вероятните причини е това, че когато той не работи, не е натоварен, консумира енергия около 4 пъти по-малко, отколкото когато е натоварен да мисли. Значи, когато е натоварен да мисли, той почва да консумира много енергия от човешкото тяло, около 25%. Когато не е натоварен, пада на 8%. И затова гледа да е на 8%. Една от причините, за да стои, да не мисли нищо, да не прави, да икономисва енергия, за да има енергия за по-дълго време и да може да случи на нужда, случи на глад, да оцелее доста по-дълго време. Това е за всеки човек. Другото нещо, което мозъка е, мозъка много обича да прави секс. Казано е, че всъщност единственият полов орган в човека, това е мозък. И в мъжете, и в жените мозък. За някои жени тук защо наказват мъжете си с липса на секс, наказват и себе си, не е много ясно, нали, но го правят, има и такива. Други пък жени прекалено много почват да обичат секса, даже в български език има определена дума за тия жени, които си падат много по секс и обичат, да не ви казвам каква е думата. Та, това го обича, нали, предполага се, че го обича, за да остави поколение, да остави потомство. От тая гледна точка го обича да прави секс мозъка. И след всяко негово успешно нещо, той се награждава с едни вещества себе си, които предизвикат еуфория. Някои ги наричат, нали, мозъчни наркотици, имат определени имена тези вещества. Няма да ви казвам, не е предмет на такава научно-популярна лекция какви са имената им, но се самонаграждава, когато нещо успее. Третото нещо, което мозъка много обича, е да доминира над друг мозък. Това нещо
е със силата на секс, трябва да ви кажа. И в човешките взаимоотношения ви го казвам, за да знаете какво се случва. Това оттам идва един човек да доминира на друг човек по всякакъв начин. Както нали, успее и да го манипулира, разбира се, доминирането е това манипулиране на другия човек. Така че това е с бушинството хора, мозъци. И сега имат още един четвърти дял. Някои от хората го имат, други го нямат. Примерно, ако човек е цигулар, в него има дял, където всичко е свързано с свирането на цигулката и за цигулката. Ако човек е пияни, всичко е свързано с пианото или там музикант, всичко. Ако е учен като мен, има четвърти дял, където всичко за науката е там. И когато този дял вземе управлението на това, него не го интересува колко енергия ще изразходва от тялото, колко такова, почва да мисли за дадени проблеми, почва да такова. Това е мозък, човешкият мозък. Но най-вече заради това доминирането, исках да ви го кажа, за да знаете защо се извършва социалното инженерство. Защото един, който той иде на власт, казва, решава неговия мозък, това е правилният път, така е начинът, така трябва да бъде. По време на Втората световна война с концентрационните лагери, дето имало хора, немци, които са изгарили други хора, евреите, по пещите, тези, които са го вършили, са смятали, че вършат едно добро дело, едно хубаво дело, едно такова дело. Не са го правили за пари, не са го правили за нещо. Просто са го смятали като работа. Други имало лекари, които вършат с живи хора експерименти, без опойки, без нищо. Също са смятали, че така трябва. Те са висшата човешка категория, уния са нищата човешка категория. И това нещо със всичка сила се прави и в сега, в нашето общество. Още нещо само искам да напиша за мозъка на дъската, ще напиша, което никой не ви го е писал, аз като математик съм го изчислявал. Значи, в нашия мозък може да възникнат това число е едно колосално число. Това е 10 на степен 4200. Толкова мисли могат да възникнат в нашия мозък. Това са мисли, идеи, понятия и всякакви други неща с мозъка. Нали? Като математик съм го изчислил. Това число е колосално. Просто нямате си на идея колко огромно е това число. За сравнение ще ви напиша броя на атомите водород във Вселената е 10,89 степен. Това е H2 във Вселена. Това е мозък на човек. Вижте, да сравним. Ние тези две числа. Моето е броя на атомите водород във Вселената, това е 10 на степен 89-та. И другото е броя на мислите в нашия мозък. Това е 10 на степен 4200. Сега, правил съм сметка, дали в YouTube на ден се качва там по 196 терабайта информация. Мисля, че толкова беше. Ако не греша, има много хубаво. 200 терабайта да го читаме. В YouTube се качват по сървърите по света. Трябва, за да запълним човешкия мозък с такава информация, трябва 30 000 милиарда години денонощно се качва YouTube по 200 терабайта, за да почнем да запълваме човешкия мозък. Значи смятате, ето вижте каква е силата на този орган, човешкия мозък. Колко е силен, колко е могъщ. Консумира около 20-25 вата, колкото е на малка електрическа кружка, когато е най-натоварен, най-силно мисли. Консумира 8-9 вата, когато е в режим на покой и не мисли, и не желая да мисли. Седи там, пуйчи нещо, нищо не прави. Както много хора обичат да го правят, други обичат да мислят. Това ви го казвам,
с цел, че дали другата гледна точка, когато дойде на власт, мозъка почва да доминира на други хора. Той на български има поговорка: дай му власт да му види шакъла. Виждате ли колко е мъдър нашия народ за цялата тази работа, нали? Както ви казвам, дай му власт да му види шакъла. И като му дадеш власт, му виждаш какво мисли, какво не мисли, доколко е умен, доколко не е умен. И така, за мозъка това ви го казах, за да преминем натам към социалното инженерство. Защото социалното инженерство е плод на някой мозък, човек, който се добере до огромна власт, до огромно влияние над голяма група хора, той се изкушава да прави всякакви такива неща, които той искрено смята, че това е добро, това е за добро. Както ви дадах примери, хората, които в концентрационните лагери, примерно в Освиенцим, които са изгаряли други хора в пещите, се смятали, че правят нещо добро. И така са били убедени. Нали? Те също мозък има и може да мисли, но смята, че е добро. По-добре, както ви казах, нали, мързлив, по-добре да не мисли. По-добре някой друг да мисли, някой гуру, който му казва на такова и така. Затова ми ги разказах тия неща. Ако знаете тия четири неща на мозъка, оттам насетне абсолютно всичко ще си обясните в обществото, в взаимоотношенията човешките и във всичкото останало нещо. Сега, нашия свят, нали? Ако има една книга, която е на Никола Николов, той е българин, в интернет е има. Нали? Сказва се Световната конспирация, който иска може да си я намери и да си я прочете. За нея няма да ви разказвам нищо, само ще се спра на две неща от книгата, че нашия свят се управлява от някои скрити групировки, две са. Той ги казва две, вероятно са малко повече. Едната е в Европа, която е на Ротшилдите, на клана на Ротшилдите, другата, която е в Америка, е клана на Рокфелерите. И това го казва Никола Николов. Дали е така, дали не, не мога да ви кажа, няма. Там се мълчи, там всичко е тайна, всичко е такова. Вероятно е така. Вероятно има хора, които упражняват много по-голяма власт над други хора, в това число и над цели държави, и над правителства, и над всичко. Поне 5 са центровете в света на власт. Това са емисионните центрове, които имат право да емитират пари. Това са Федералния резерв в щатите, това са Европейската централна банка, която може да емитира евро, това са Английската банка, която може да емитира техната парична единица, там лирата или фунт стерлинг. Това са Швейцария, колкото ви е парадоксално, има право и е дадено да емитира швейцарския франк. И последни са японците, които са им дали право да емитират йената. Но тук японците, не ги мислете много-много, те са с ограничен суверенитет, по същия начин и са немците, нали? Там две окупационни армии при едните и при другите, така че суверенитета на тех и тия хора нямат много-много голяма власт, но горе-долу имат. Така че за това, че има такива хора по света, само с отделни приказки на този и на този може да се говори. Примерно Путин преди време каза и стърси там на някаква пресконференция, че центъра за управление на света не е в Москва, т.е. е някъде другаде. И аз за него един много интересен случай ще ви кажа. Нали, тук русофилите, за тях особено, към тях е хвално. Преди, може би, 5-10 години руснаците имаха една идея. Много интересна и много хубава идеята. Значи в света има два еквивалента на пари. Едното е златото, другото е нефт. Това са двете основни неща, които, нали, са, така да се каже, резервните пари на света и всичко е свързано към тях. Руснаците решават да въведат и трети елемент. Това е киловатт-час електроенергия. Той казва, киловатт-час електроенергия е много универсална единица. Колкото е днес, след 5 години, след 10 години, след 100 години, се си е киловатт-час, дай да го въведеме като основа на економиката и на базата на него да бъде, или парите да бъдат. И тогава, след тази идея, аз няма да забравя, една вечер в Москва, беше вечерта към 7 часа е каца един човек такъв, сигурно сте чували за него, Хенри Кисинджер се казва, той е много възрастен в момента, мисля, че е 95-6 годишен, още си е така
търчи нагоре-надолу и намесва в разни неща. Путин го приема в личната си резиденция, там дето спи, дето моя резиденция го приема 7 часа вечерта. С камери, с това какво говорят, не се знае. Други ден Кисинджер си фаща самолет и си излита. След което тази идея се изпарява яко дим от руските средства за масова информация, още от всичко за тази идея повече не се говори никога. За еквивалента на киловатт-час да бъде пари. И си остана както до ден днешен. Си остана златото и си остава нефта. Златото е приоритет на Ротшилдите, нефта е приоритет на Рокфелерите. Сега, има и други хора. Тук нали, има някакъв съвет на 300-те, който се говори там при Никола Николов, ще го прочетете, който управлява Европа. Данни няма. Сам за този съвет се знае, че всеки от тях се избира наследника сам. Може да не е негов роднина, може да е който си иска, го избира сам. Не се познават, имат огромна власт, или се познават, знаят се, но са тайна. Абсолютно тайна. Ако сте чели или че прочетете биография, автобиографията на Бисмарк, там има едно изречение, казано този тел. Пък казвам, акото моята майка не беше любовница на един от тези 300-те, аз никога нямаше да стана канцлер на Германия. Това го е казал великият Бисмарк. Дали е така, дали не е така, не знам. Самият факт, че го е казал, може би има нещо, някаква доза истина, може би е така. Друго нещо, което, нали, много неща всъщност могат да се говорят за световна конспирация, кое е верно, кое не е верно, трудно да се каже, но има един клуб на Билдербергите. Но съм го казал правилно, това е за първи път, нали, един хотел в Холандия, в едно градче, където се събират едни хора, взимат едни решения, какво говорят там, не се знае, няма журналисти, няма никакви документи, които така... Имат огромна власт и каквото кажат, след това стават. Беха казали един път на Маргарет Тачър да подаде оставка, на други ден подаде мигновено оставката и излета от политиката. Така че, ето ги хора с власт. От всекъде се събират, там има и руснаци, има и всеки. Да. Но, да се върнем на сегашно време, причината, заради която е тази лекция. Нали, аз правя големи уводи, големи неща, но искам нещата да ви ги обясня и да ги разберете. Не да кажа като гуру, или какво си там, пиете само такава газирана вода и хукнете да пили, правите само това или само. Та, са две неща, които в съвременния свят се правят. Пред очите ми, виждам го. Това е след 92-а година, мисля, че когато 90-те години рухна комунизма. И след това тези хора решиха, че могат да преминат в друг план и да почнат да правят други неща по света. Тоест, още преди това тези неща се започнаха да се правят, но 92-а година масово. Значи аз ще започна малко по-далеч. През 1972-а година или 4-та година информацията за това нещо е изтрита навсякъде от интернет. Няма го в никакви източници. Аз съм го чел отдавна и затова годината ни я помна, но в Съединените щати се приемат две неща. Едното нещо е, че след приемат се някакъв документ от Министерството на правосъдието тяхното, който казва, че хомосексуализма при мъжете вече не е престъпление. До тогава е било престъпление. Аз си помня като малък, като бях тук в България, педерастите ги биеха, арестуваха ги по милицията, затваряха ги, смяташе се за криминално деяние да си педераст. След което тази дума изчезна, педераст, замениха се с хомосексуалист или с гей. Още по-добре. Но 1972 или 4-та година има го това, но в интернет го няма и не може да го намерите. Министерство на правосъдието приема някакъв документ, с който казва от днес нататъка хомосексуализма не е престъпление, тези хора са болни и трябва да бъдат лекувани. Министерство на здравеопазването щатите взима съответно решение да почнат да лекуват тези хора. До тогава тези хора са преследвани в Съединените щати с затвор, с бой, с всичко. Но тогава решават да не ги преследват и лека по лека това нещо се приема навсякъде по света. След 92-а година това нещо едва ли не почва да се рекламира навред. Тук си спомните в България имаше един певец, там фолк певец от ромски произход, нали, който
го рекламираше, че той е такъв и едва ли не го препоръчваше на всички да бъдат такива и други има такива. Това е лимусина руска група Тату. Спомни си, дойдоха тук, рекламираха го това. Чакали и казаха, че това е върха, мъж да е гей и жена да е гей, нали? Да бъдат, това е последен крясък на модата и който иска да е модерен, трябва да става такъв. Това е също своего рода социално инженерство. Това социално инженерство е наложено от хората, които управляват света, защото те се притесняват, че света ще се пренасели. Нали, както популацията на хората се развива непрекъснато, нарастваме. В един момент нашата майка Земя няма да може да ни изхранва и ние ще се срине цялото нашето общество и трябва да бъде съкратена човешката популация. Но тъй като в миналото това е съкращавано с войни, а вече война, ви казах, не може да има заради атомното оръжие, защото елитът се при употреба на атомно оръжие, един елит се притеснява, че други елит може да го гръмне просто с тако и да го унищожи и да се гръмнат взаимно. Така че война не може да има и с война не може да се намали популацията. С малки войни малко се намалява, не е така, каквато така е Втората световна война, само 27-8 милиона от руснаците изчезват, още 50 милиона от Европа и въобще от мъже и така нататък. Така че така война с война не може да... Така и те решават по някакъв хуманен начин да намалят популацията човешката в света. Имат известно право, разбира се, но само известно. Защото те са заобиколени с едни учени, които са псевдоучени, повече са интересчи, повече са неразбиращи нищо от наука. Единствено гледат как да слечат колкото се може повече пари от тези хора, защото тези хора са имат и пари, имат и власт, имат и всичко. И около тях винаги има, нали, в един царски двор, винаги има и шутове, винаги има и учени, винаги има и псевдоучени, винаги има и някакви придворни лекари, всекакви такива, каквото си от едно време, това го има. Всеки един човек с вас, около него има безброй ласкатели, които го ласкаят от ден и нощ, всекак, от всекакъв калибър и от всекакъв и само и само, ако могат да измъкнат от него някакви пари, това го правят. Измъкват достатъчно. Да. Какви съвети са им дали, не мога да ви кажа, но са избирали този начин за съкращаване на популацията. Първият е да се пропагандира хомосексуализма. Това нещо в много страни вече се прави. В много страни гей браковете са легални. В много страни прави се, повече от 10% го няма. Аз съм бил много по страните. Мъжете не го искат и не го приемат и не го щат, и нещата. Въпреки, че се налага със сила. И сега се налага от деца, от детските градини, просвещават ги. Така. Другото нещо, което е, това е за да, когато мъжете нали, се женят помежду си или жените се женят помежду си, нали, те не могат да имат дете. И оттам раждаемостта пада драстично с това нещо. Сега в България, това дали ще дойде или няма да дойде, не знам. Искрено се моля да не дойде. Това е зло, това е бич. Ако дойде, ние ще изчезнем като народ. Така че това е повече адресирано към и учени колеги, особено тези от хуманитарните сфери, които ще ме гледат. Аз съм сигурен, знам, че гледате към политици и към управляващи. Нали? Съднете и се замислете. Затова ви казах за мозъците. Всеки един от нас има мозък, всеки един от нас може да се замисли. Всеки един от нас може да очертая неговия приоритет в живота. Защо е на този свят даден? Нали? Дали само да яде и да пие, да прави секс или да направи нещо полезно за другите. Един от начините да останете жив в обществото и това е да останете в съзнанието след вашата смърт на другите хора, които че сте направили нещо добро, сте направили нещо хубаво, да останете в техното съзнание, в някаката памет. Така ще живеете. Иначе, ще ви забравят и никой няма да знае, че сте съществували или не сте съществували. Та помислете, ако решите да направите нещо добро, направете го. Това е едно от нещата, които трябва. Каквото и да ви коства, не позволявайте еднополовите бракови да бъдат узаконени в България. Това е голям бич за нашето общество. Ние сме малък народ, просто ще бъде пагубно за нас, ако това се случи. Второто нещо, което е това,
Не позволявайте ювеналната юстиция да влезе в България. Аз не знам доколко и какви закони има приети и какви не е в този вид, който е в Норвегия или който е в момента дори в Русия. За русофилите, които ме гледат, като знам, че има много, които ме гледат и с голяма част от това, което казвам, не са съгласни, защото, нали, казвам истини, които не са им лицеприятни. В Русия в момента ювеналната юстиция действа така, както действа в Норвегия. Тоест, изземват се деца само за едното нищо. Нали, вчера онзи ден гледах филмче в интернет. Една майка взели двете деца, само защото не носи със себе си тяхните свидетелства за раждане. Акта за раждане не го носи в джоба, докато се изясни случай, ще вземе децата. Кога се изясни, ми гледаме ги един или два пъти месеца и ги разглеждаме случаите, така че поне един месец ще са там, а после ще видиме. Само за това. Междувременно те се е снимали, разнасали са снимките, филмчета са правили, защото тя е бизнес дама, нали, средна ръка или там малко по-богата от това да работи за някого, малко по-богата е, може да си позволи да си наеме 300 на квартира някъде, може да си позволи. Та една от причините или да изнудат за пари, другата причина е, че просто с тия деца после ще правят каквото си искат, че ги вземат. Нека всички да си сложиме ръка на сърцето и да признаеме, кой е по-добър родител за едно дете? Неговия биологичен родител, истински родител или приемен родител, приемно семейство, което срещу пари ще го гледа. Биологичният родител може да му удари шамар, може да го напердаш и здраво или по-малко здраво, но биологичният родител, обичта, която ще му даде и децата я чувстват тази обич, никой друг няма да я даде. Бога ми, сложете си ръка на сърце, на две очи само си го признайте, че е така. Това е другото нещо, което по нашите земи в България не бива за нищо на света да се допуска. Ювеналната юстиция. Има социална служба, пристига и ти отнема децата. В Норвегия го правят на всички емигранти и на 2% от норвежците, или там, нали, 20%, мисля, на 20% от норвежците и на всички емигранти им отнемат децата. Причина се намира. Може да е, че не. Яйцата не се пържат по-норвежки, може да е, не се спазват норвежките обичаи, норвежките традиции. Детето се оплакало, че някой възрастен го е изнасилил, е буцал с него, това е достатъчно да бъде отнето и го отнемат. Те да правят каквото искат в Норвегия, но в Норвегия са нещо много интересно. Там в Норвегия техният министър-председател мисля, че е радетел на едно от тия движения, които не искам да им споменавам имената. Сказали, до 2050 година 90% от всички бракове в Норвегия ще бъдат гей бракове. Мъж-мъж, жена-жена или там. Дори се надява да се легализира брака възрастен дете. Има и такъв вариант. И вероятно ще го легализират. Но лека по лека. Там нещата се правят степ бай степ. Много леко, много внимателно и много такова, за да не се получат социални сътресения и революции. Това по света може да правят. В Германия може да правят каквото си искат. В Швеция да правят каквото си искат. В Русия да правят каквото си искат. Дето някой от нас се надява, че нещо ще направи Русия. Не. Русия със всичка сила е въведена ювеналната юстиция и се практикува. Темат се деца за каквото защитяло и за нещяло. Чиновниците виждат това един инструмент да крънкат пари и да изкопчат пари от по-заможните родители и почна да се практикува. Другото нещо, което е, така че по българските земи, още веднъж казвам, гей браковете не бива да се допускат. Ювеналната юстиция не бива да се допуска. Не бива да отнемаме за нищо на света деца от техните биологични родители. Може да са бедни, може да са гладни, може да са всякакви, но те са биологичните им родители. Може да се отнема в някакви много, много, много екстрени фрагментни случаи, когато наистина е оказано върху детето огромно насилие, физическо, сексуално или не знае на друго какво, тогава да, и да го вземем. Обаче в никакъв друг случай не бива да се практикува това. Това ще доведе от раз до минимум с 25% спадане, до 50% спадане на раждаемостта. Никой няма да иска да се жени и да има деца. Аз имам син, той
не иска и не смята да сключва брак и да се жени, защото знае какво, какво следва. Третото нещо, което е, което не бива да се въвежда в нашите земи български, това е закона за домашното насилие. Това е нещо, което под най-благи намерения, под най-такова, иска да разруши българското семейство и ще го разруши. И като разруши семейството, следващото, което е, ще бъде разрушена държавата. Ето това е хората, които управляват света, с всичка сила налагат това социално инженерство. Тези няколко неща, за да съкратят популацията на света, защото се притесняват, света се пренасели и като се пренасели, какво ще правим ние? Сега тези хора вече, които някога са го замислили, това вече не са между живите. Нали, тук е Рокфелер почина на 102 години с 8-то присъдено сърце. В Гинес го няма в рекордите да го напишат, но аз да го кажа, че 8 пъти му е присаждано сърце. Тоест 8 души са дали живота си, за да може той да доживее до 102 години. Но и помислете в щатите, където системата за трансплантация е една от най-строгите и най-железните в света, как може един човек да получи 8 пъти присаждане на един и същи орган. Там два пъти не мога да получиш, така му ли за 8 пъти, но той го е получил. Това е един от радетелите за намаляване на хората в света и за чипове в света, чипирането в света. Това даже аз не знам дали никъде не е написано, аз ще ви го кажа. В Индия е правен опит да се слагат чипове на хората. Не в главата, в ръката, както кучетата, които имам. Нали, аз имам куче, той е с чип, ако се загуби да го намерят и да ми го върнат. Нали, така и хората. Там в Индия е правено доброволно, нали, с срещу някакви големи данъчни облегчения, големи, нали, привилегии за тия, които не са си сложили чип, много малко са искали да си сложат или никой не иска да си слага чип, но това го заместват с GSM-ите. Всеки от нас има GSM. И когато имаш GSM, не е нужно да имаш чип. GSM-а си е с тебе, могат да следят насекъде, могат да подслушват, могат безброй неща да се прави с GSM-а. Та той, Рокфелер, беше радетела за чиповете, но се отказа от това заради GSM-ите. Това, нали, има и други хора, които са родители, другия Збигнев Бжезински, той е покойник, той е също един от родителите за намаляване на човешката популация, нали? Защото се чувстваш Господ Бог, ти си той, който доминира над другите хора на света, ти казваш кой да живее, кой да не живее, кой да има потомство, кой да няма потомство, кой какво, що, ти го казваш, така смяташ, че ти ги управляваш по-лесно, нали? За какво си ти да ги управляваш, нов вид робство и нов вид поробване на хората. Това е, което се иска. Но в момента, чрез устата на хора, които са, как да кажа, близки слуги на едни от тия, които управляват света, по някой път се изпускат и казват някои неща, че до 2050 година трябва да изчезне разликата пол между хората. Пола трябва да изчезне. Непременно. Трябва да изчезне националността, трябва да изчезне патриотизма, трябва да изчезне това, че ти си привърженик на тази държава и си гражданство. Гражданството трябва да изчезне, ти трябва да си гражданин на света, не на гражданин на държавата си. Ако това не е социално инженерство, от най-чизвист, аз не знам какво е. И тази цялата лекция, това, което ви разказвам сега, ви го разказвам само единствено, пак казвам, хора, които имат власт в нашата страна, които са учени от хуманитарните клонове на човешкото знание, хуманитарните науки. Просто се замислете, седнете и се замислете. Мозъка ви е достатъчно голям интелект, може да се замислите дали това е полезно за нас, дали не е полезно. Дали да го приемете с лека ръка или да не го приемаме с лека ръка. Дали, ако го приемеме, си заслужава това, че ще останете на власт или ще останете на тези позиции, си заслужава или не си заслужава. Това ние се различаваме обикновено. Хората, кой е по-отговорен, кой е по-малко отговорен, кой не е отговорен, кой е безотговорен, кой не е.
има някои хора, които, нали, там, дето имаше там, Шопо беше казал, най-мразим да мислим, нали, това е защото, нали, викам, обясних за мозъците, не иска да мисли, да, тия хора са безотговорни, все му едно, каквото и да казваш, каквото и да не казваш, него му е все едно за цялата тая работа и какво да е, все е кя, той е съгласен на всичко. Други млади хора, които са, тяхното образование има много бели петна в тяхното образование. В момента образователната система е под всякаква критика, трябва да ви кажа, и откровенно децата излизат неграмотни. Откровенно излизат неграмотни. Това, че има някаква компютърна грамотност, овладее 4-5 програми, може да сърфира из интернет, не е грамотност, извинявайте много. Мили ми, това, това, че знае да пише и да чете, не е грамотност все още. Макар че кажете, има и по света и такива, дето и това не го знае. Добре, хубаво, има и такива, но дано да не се налага ние да сме от тията. Затова исках да ви кажа само и единствено да се обърна към вас. Това зло, което в момента е замислено като социално инженерство в света и се налага с всичка сила, чрез неправителствени организации, чрез политици, чрез обяснения, чрез благи намерения, чрез журналисти, които без да имат капка къл, капка мозък и капка такова, излиза и говори такива гигантски глупости, пропагандира такива гигантски неща. Затова, ако може, нали, да не го приемаме това и да не го правим на нашите земи, ще е добре, съм успял. А ако пък не съм успял, сега не съм успял, поне съм опитал да го направя, просто защото ме боли за това, което се случва в нашата страна и не желая след 50 години, нали, да сме изчезнали като народ, като или един има само отделни колонии по света и тук отделни колонии по това. С това искам да завърша сегашната лекция. Благодаря ви, че бяхте с мен и чухте какво мисля по тези изключително важни въпроси. С вас беше Данчо Йорданов. До нови срещи, скъпи приятели!